Здравейте, прекрасни души и добре дошли в YouTube канала Divine Souls. Аз съм Мария и тези от вас, които не ме познават, аз съм водещата на подкаста Divine Souls и съм писателят на блогът Enjoy Be Yourself и днес в това видео ще ви преведа през един EFT тапинг за отваряне на вашата енергия към чудесата на Вселената, като за тези от вас, които никога до сега не са правили EFT тапинг и нямат идея какво е това, сега ще ви кажа. EFT тапинга е техника, която съществува всъщност от няколко десетилетия и се използва в комбинация с мантри, утвърждения и потупвания на определени меридиани по нашето тяло, които активират подсъзнанието ни и активират създаването на подсъзнателни връзки, които в бъдеще, колкото по-често правим EFT тапинги, те се насаждат и в един момент ние ги приемаме. Тоест, ако сте чували до сега, всъщност нашето подсъзнание, то създава нашата реалност. Нашите мисли, те създават нашата реалност. И каквото си повтаряме, в каквото вярваме, то ние това създаваме. Така че EFT тапинга е една техника, която да ви помогне вие самите да станете най-добрата си версия, да създадете мечтания ви живот, да привлечете това, което желаете. Тук в този YouTube канал предстои да видите много EFT тапинги. Разбира се, ако попадате по-късно и има вече много, можете да ги разгледате и да си направите тази, която си усещате. Да. Моята мисия е просто да ви преведа на лесен и разбираем език към това, което вече сте, към това, което вие вече желаете. Така че EFT тапинга е нещо, което е една от техниките, които усещам да използвам и да предам тук в YouTube канала през вас. По-точно пред вас да предам тази техника, която е част от моята мисия на душата. Сега толкова съм се отклонявала. Искам да започнем с EFT тапинга, но така да ви въведа за тези от вас, които не ме познават, да знаете и да разберете горе-долу каква е техниката. Значи потупванията всъщност се случват в горната част на тялото. В долната не правим потупвания, само в горната, като вие следвате това, което аз ви инструктирам да правите. Тоест, аз ще потупвам по различни места, вие след малко ще ги видите. И повтарям мантри, които вие можете да повторите веднага с мен на глас или на ум. Препоръчвам на глас, защото когато вие се чувате, много по-лесно възприемате това, което говорите и между другото, вашето тяло, вашия мозък обожава да слуша вашия глас. И когато вие самите си говорите, всъщност по този начин най-бързо активирате процесите вътре във вас да се случат по такъв начин да се случва, че да може вашите клетки и изобщо вашето тяло да ви подкрепи в живота, който желаете да създавате. Затова, когато работите върху себе си и работите върху привличането на мечтания ви живот, разбира се, трябва да включите вашия храм на душата, вашето тяло. Точките, които ще ги следвате от мен. И когато стигна да кажа на гърдите, сега ще мръдна микрофона, за да видите, имам предвид ето тази област тук на гърдите. Това е областта, когато кажа на гърдите, тук потупвате. Сега, тъй като започваме с стартовата област тук на ръката ви, при малкото пръще тази точка тук, ето тази. Тук започваме да потупваме. Значи потупването се случва съвсем леко и нежно към вас. И ако желаете, можете преди EFT тапинга да се настаните удобно. Всъщност, даже започваме с EFT тапинга. Настанете се удобно. Можете да затворите очите си, но всъщност, ако правите за първи път EFT тапинг, докато научите меридианите, по които потупваме, можете да бъдете с отворени очи. Но за сега си ги затворете, за да мога да ви настроя за енергията на EFT тапинга. Затворете очите си, поемете си дълбоко дъх през носа и издишайте през устата.
Можете да повторите още 2-3 пъти, кой както усети. Аз няма да повтарям за целите на видеото. И ви каням да си представите как от вашето сърце извира безкрайна божествена любов, която вие носите, как тя извира от вашето сърце, представете си я, и как със всеки дъх се разпространява из цялото ви тяло. Много е приятно. Усетете как цялата любов ви обгражда. Можете, ако желаете, да се себе прегърнете и да си кажете колко много се обичате. И когато се почувствате достатъчно отпуснати във вашето тяло и изпълнени с любовта, която си дадохте току-що на себе си, можете да се върнете тук в настоящето, да отворите очите си и да започнем с прекрасния EFT тапинг за отваряне на енергията, за получаване на нещата, които желаем. Готови? Започваме с ето тази част на ръката и потупваме леко и повтаряйте след мен на глас или на ум, както усетите, аз ви съветвах на глас. Но да, сега толкова съм се отклоняла. Започваме. Аз избирам да отворя себе си за всичко, което заслужавам. На третото око или между веждите, всичко, което заслужавам, всъщност ме желае толкова силно, колкото аз го желая. На слепоочито, това, което е за мен, винаги намира пътя си към мен. Във всяка една ситуация, във всяка една секунда, във всяка една времева линия, това, което е за мен, винаги намира пътя си към мен. Под окото, аз и Вселената създаваме съвместно моята реалност. Под носа, над устната, под носа, разбира се, че всичко, което желая, ме желая обратно. На брадичката, Вселената обича да ме вижда как побеждавам. Тя обича да вижда моите успехи. Тя обича да вижда това, че аз вярвам в себе си и предприемам крачки към моите мечти. На гърдите, това, което е за мен, намира винаги пътя си към мен. Под мишницата, всичко, което желая, ме желая обратно. На върха на главата, аз обичам себе си и избирам да последвам моя мечтан живот. Избирам да създам моята реалност. На третото око, защото аз мога. Аз мога да създам моята реалност и избирам да видя това, че мога. На слепоочето, спирам да очаквам да дойде перфектният момент, защото осъзнавам, че перфектният момент е точно тук и сега. И аз избирам да създам моята реалност тук и сега. Под окото, всичко, което желая, ме желая обратно. И то много силно. Под носа, аз съм магнит за чудеса, за изобилие и за прекрасни възможности. На брадичката, всичко, което аз желая, ме желая обратно и винаги намира пътя си към мен. На гърдите, аз съм отворена за чудесата в моя живот и Вселената постоянно ме изненадва с прекрасни чудеса и прекрасни възможности, които ми дава на пътя. Под мишицата, аз съм благодарна за всичко, което получавам от Вселената и съм благодарна за всички възможности, за всички уроци, които ми дава, за всички изпитания, през които ме кара да премина, защото виждам как те ме кара да израсна и да стъпя в моята сила. И съм благодарна за цялата подкрепа, любов и положителна енергия, която Вселената ми дава. На върха на главата, аз съм и благодарна и на себе си, че избирам себе си и моя мечтан живот. Благодарна съм, че избирам да последвам моите мечти, а не да ги оставя за по-късно и да чакам перфектния момент. Благодарна съм, че избирам да го направя тук и сега.
На върха, на третото око, благодарна съм на моето тяло, че ме подкрепя, докато създава моя мечтан живот. На слепоочето аз се отварям за всички чудеса, изобилие и всичко, което заслужавам. Под окото. Всичко, което заслужавам, виждам моята енергия, че аз се отварям за него и то намира пътя си по-бързо към мен. Под носа аз съм магнит за пари и изобилие. На брадичката, защото аз съм вече изобилието. И няма как изобилието да не ми се усмихне и да не намери пътя си към мен, защото какво? Всичко винаги работи за мен, за моята най-висша любов и доброта. На гърдите. Аз съм отворена за моите мечти и мечтите ми са отворени за мен и заедно ние синхронизираме пътя си. Под мишницата. Всичко, което е за мен, винаги намира пътя си към мен. Във всяка една ситуация, във всяка една времева линия, във всеки един момент, всичко винаги намира пътя си към мен, на върха на главата. И аз съм благодарна, че Вселената винаги ми показва как всичко винаги работи за мен, дори и когато се съмнявам, че не работи за мен. Благодарна съм, че Вселената винаги ми показва как всичко винаги работи за мен. На третото око, благодарна съм, че слушам себе си и че избирам себе си. Избирам моите мечти. На слепоочето. Аз обичам себе си. Обожавам се. И обожавам хъса, който имам, докато следвам моите мечти. Докато постигам моите цели. Под окото, това, което е за мен, остава при мен. Това, което не е за мен, си тръгва от мен и аз го пускам. Защото знам, че всичко, което е за мен, винаги намира пътя си към мен. Под носа аз се доверявам на Вселената, че тя винаги е зад гърбът ми и винаги ще постави ситуации и хора на моя път, от които имам нуждата. На брадичката, защото всичко винаги се случва за моята най-висша любов и доброта. На гърдите и аз съм благодарна, че мога да усетя това нещо, че мога да го видя и че всичко винаги се случва за моята най-висша любов и доброта. Под мишниците аз съм благодарна, че съм обградена с хора, които ме подкрепят и съм благодарна за това, че винаги Вселената изпраща правилните хора и ситуации в моята реалност, които ми показват как да израсна или които ми показват как да продължа смело напред и да следвам още по-смело. Чувството да създам моята мечта на реалност. На върха на главата. Благодарна съм на себе си, че се обичам и че избирам себе си. Можете да пуснете EFT тапинга, да затворите очи за момент, да си поемете дълбоко дъх. Би трябвало дори от този кратък EFT тапинг да се почувствате добре. Усетете тези положителни емоции, които сега създадохте вътре в себе си. Усмихнете се широко. Засмейте се, усмихнете се широко. Усетете тези емоции и благодарете на себе си, че избрахте това видео, че послушахте интуицията си да го пуснете. Можете да поставите ръцете при сърцето, лявата отдолу, дясната отгоре или където усетите, където ви е удобно да ги поставите. Благодарете. Можете пак да се себе прегърнете и да си кажете, че се обичате. И когато сте готови, можете да отворите очите си. Аз съм ви благодарна, че избрахте това видео, че направихте този EFT тапинг с мен. Можете да повторите EFT тапинга още 2-3 пъти, за да донасъдите тази енергия в себе си. Можете да го правите, когато сутрин се събудите или вечер преди да си легнете, вечер и сутрин, когато се събудите или преди да си легнете. Всъщност вашето подсъзнание и мозък все още са на тези вълни, мисля, че бяха тета вълни, които са много по-отворени към това вие да посадите нови семенца във вас.
И може би сте и чували, че не случайно е хубаво сутрин и вечер да пренастройвате вашето подсъзнание, да ви помага да създавате вашата реалност и да работите върху ограничаващите ви убеждения. Всъщност с EFT тапингите, които и с този, който сега направихме, които предстои вие самите да правите от този канал, всъщност вие пренастройвате вашите ограничаващи убеждения, когато правите тези EFT тапинги заедно с мен и ще видите как ако сте постоянни, ако изберете да бъдете постоянни с тях, всичко ще се промени във вашата реалност. Изборът е ваш. Изборът е ваш. Както усетите, слушайте винаги вашата интуиция, защото не всичко винаги с вас може да резонира, но изборът е ваш. И аз съм благодарна, че избрахте този EFT тапинг с мен. Благодарна съм и, че се абонирахте за канала и че оставате в него, за да правим в продължение EFT тапинги. Долу в описанието можете да откриете подкаста, можете да откриете блога ми, можете да откриете Instagram страницата ми и изобщо цялата информация долу можете да откриете. Благодаря ви, че бяхте тук с мен и очаквам в коментарите да ми споделите как се чувствахте след като направихте този EFT тапинг. До следващия EFT тапинг аз ви изпращам много любов и светлина и ви пожелавам всичко, което желаете да бъде реалност. Супер!